Здравейте! Аз съм Инка Андонова и работя в Айгер Инженеринг от 9-10 години вече. Не спазвам някаква определена диета, но по принцип винаги плодовете ми са били на първо място. Препоръчвам много плодове и зеленчуци, риба и пуишко и пилешко месо. Движението, правилната храна, тренировките и съня. Закуската е също важно нещо. Банан, ябълка или мюсли. На ден може да се изпива по 2 литра вода. Не може, е задължително. Съня е много важен. Между 6 и 8 часа на ден за мен движението е много важно. Здравейте! Аз съм Борислав Немски от Отдел Инженеринг. Според мен, всеки човек трябва сам да се прецени кое за него е най-добро. Разбира се, нищо не трябва да прекалява. Тоест, може сега да пържени картофи и пица, но е важно след това да тренираш или преди това. Тоест, ако искаш да изядеш на повече пица и да си наградиш душичката, избегай 5-10 км на гребната събота или неделя. И след това се спомня да направиш каквото искаш. Човек трябва да се стреми да прекарва колко се може повече време сред природата, на открито, в активни дейности, за да може да компенсира този модерен застоял начин на живот, който всеки от нас води малко или много през седмицата. Всякакъв спорт и движение, дори една проста разходка в рамките на 30 минути е добър старт. Просто да вървите по пътя, по който искате, за да може след да се чувствате така добре, както се чувствате в момента, така да се чувствате и след 10, 15, 20 години. Здравейте, казвам се Тина Найденова от отдел производствено планиране. За мен здравето е на първо място пред всичко останало. Както спортувам активно 10-12 години, много редко се разболявам. Тренировките, които посещавам в момента, са функционални. Те тренират абсолютно всяка част от тялото, като може да са с собствено тегло, така и с тежести. Държа храната, която потребяваме вкъщи, винаги да е домашно приготвена. Избягваме вредните храни, но в минимални количества, дори те не са вредни. Спортувам не само за да бъда здрава в кондиция, да харесвам себе си, но най-важното е да дам добър пример на децата си. Здравейте, казвам се Борислав Димов и съм от отдел маркетинг и продажби на Айгер Инженеринг. Здравословният начин е в съзнанието на човек и всъщност това е основата, където идва. Правилната нагласа, позитивното мислене към хората, към колегите, към семейството. Принципно не би трябвало да се лишаваме от нищо, трябва да се храним балансирано, трябва да внимаваме с количествата, да не прекаляваме с сладкото, с соленото, с мазнините. Тренировките, те трябва да са съобразени с целите ни и с нашите години. Лично аз тренирам около 5-6 пъти в седмицата, като хода на табата, на хит или на бойни спортове, което ми позволява да подобря своята координация, мобилност, издръжливост и също така ми помага страшно много, за да се разтоваря след тежък работен ден. Тялото, което имаме, е едно и ние трябва да се качим за него.